така, здравейте хора, днес ще играем на Майнкрафт. Ще направим синглплеер. Ужас, какво направих. Написах само Дгай. Трябва да си му поправи името. Без да искам вместо за изтирането на дисна хента. Ми се пусна света. Ела да видим какво ще ли се регенерейтне. Мяу, аз съм зомбито мялчо. What? Гледайте къде се спалнах, бе! На дърво! Аз съм се спалвал на дърво. Който е много тъп. Пещера. Малко ти бъги, защо? Не ми бъгват. Ти бъгиш. Да, бъги. Без музика, разбира се. Защо? Ужасно е, дразни ме. Мяу. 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 Директно ще търсим диаманти. Няма да си правим къща. Потната ще си направим някаква готина къщурка. Четири! Какво ще кажете за 4, а? 4 ля. Дай му 25. И ще си го позволи. Не! Саго си се за 4 ля. Стех може да си купиш. Не мога да си купуваш един мен. Да, бе. Да, бе, отиди в книжарницата. В книжарницата. Отиди в книжарницата, какво ще стане? Да, иначе, какъв е проблема? Там ем са по-ефтини, ем са същите. Даже там има ендермани с зелени очи. Аз не искам да. Ами да искаш. Взехме достатъчно дърво вече. И 3 саплинга даже имаме. Което е лад. Веднага пустиня. Някакво гигантско езеро. Малко крави. И пещера и гора. Ето ни е къщата, хора. Разберете се за 8 лева. Налагам с тояги и крава, хора. Ай, ела ми! Къде си, мама? Къде ти чеш тук? Овце. И вълна. Не те искам тебе. Малко бъгва. Пет кожа, какво си направя? Да си прави ли броня от кожа? О, мали, гледай какво става тук с кравите. Убил съм 5 крави още тук, гледай. Това е долината на кравите. Ама буквално си долината на кравите. Признай си. Ела, ме. Мяу. Май намерих чест. Не, няма чест. Чао. Още една крава намерих. 6 кожи имам. Не, те са ми за книги, хора. За книги е! За магиосно.
Нямам кожа. What? Пещера. Нямам храна, сериозно. Скелет! Сега ще подпаля гръмогласния скелет. Защото крещи със стрелите. Ето тук някъде е скелет. Скелета си има къща! Ма буквално! Трябва да бегам, че си има верно къща. Има си. Да бе, лавиш! Е, сега, само да не ме застреля. Чакай, чакай. Не, да. Чакай сега. Чакай малко. Гледай! Верно си има къща. Само откърви къщата. Добре, ще го убия. Ще го убия. Бате, почна. Почна да налага. Как не се гори този тапак, бе? Гори! Умри. Бия се с скелет и той ме убива. Играй си се нормално. Играй се нормално и някой нещо от тук. А не с тия неща. Тапак гален скелетон. Yes! Как не гори? Той не гори! Имунизиран от огън. What? Какво е? Подпали се. Вече не. Колко са? 1,5. Бай. Вие къде ще сте? Ами тука. Колко време? Малко. Така че яш бързо по-добре. Не знам дали го се напуска, така че не следите къде живеете. Добре, ще ти кажа след малко. Налагам го с кирка скелета. Аре, умри! Плиз, умри. Добре, аз се бия, ама нищо не правя. Ес, убих тъпия. Даде си лъка, хора! Даде си лъка тъпия скелет. Ама къде сте стреляте? Е въпрос. Нямам стрели, те не ми трябват. Браво. Но тук е желязо. Поне имаш смисъл да се бие за малко желязо. Шшт. Не сме. Към това. Да бе, знам, виждам го, гледам го. Имаме така песен. Огън гори на планина, виждам го, гледам го. Огън гори на планина, виждам го, гледам го. Ама не е само това, аз само това съм запомнил. Има още. Той пещерата я има. Някаква тука. Огън гори на лайнина. От тук ще слизам в тая лайнарска дупка. Само 800 ми трябва за сега. Някъде към 3. Нямам повече, добре. Отиваме за още 100 хора за меч. После ще си фармиме и киркач. Не, първо киркач. Плиз. Оу, точно! Точно 3. FT8 само да си го пусна. Advanced Tooltips, добре. Шоу. Нищо е.
Колко е? Само 101 изстрела. Няма смисъл. Трябва да си го апгрейдна после. А така... Нищо. О, бейби стек. О, бейби стек. О, бейби стек. О, бейби стек. The first episode of my world is the best. Пуснах Gold Talent Road, да знаете. Чухте ли, бе? Пусна се. Верно, че не е като оригиналната. Аз не го забелязах. Вие? Че не е като оригиналната песен. Аз не забелязах. Вие? Не, да си е. Има повече пъти дето. Между другото. Tell and Rody that everybody's dead. Какво? О, Айрон. Не може. Имаш ли такова? Ще видим после спокойно. Ще видим. Ще го напиша. О, бейби Айрон. Айрон не избеси. Колко Айрон знаеш? Само 11 Айрон, ти сериозно. Това ако беше най-горе, ще да имаш турка. Нали? Верно си е ремикс. Ти усе... Аз чух речи си. Ма не, защото аз преди не забелязах музиката. Тая готина. Е така. Никаква вълниста музика. Много е тъпо, ако избереш Зои на Резидент, нали? What? Кога стана ноже? Не. Ама се много зле значи. Защото ако избереш Зои и двете умират, нали? Ако избереш Мия и двете оживяват. Не, и двете. Кога свърши? Как няма? Верно ли? Да. One hour. Добре, 1 hour да е. То всичко го има за 1 час. Ето, то е оригиналната. За 1 час. Пуснах я. Тя се спуска. О, трябва Айрон, бейби. Първо Кирка се правеше най-добре от Айрон, нали? За да ти е по-добре. Ма пак е ремикс! Какво за бога? Ох, не. Пак е ремикс. Не, че не искам. Просто не мога разбера. Не си я спомням да е такава обикновената. Добре, спусна ли си? О, пирамида, бейби! Не съм. Да бе, спокойно. Не съм нуп. Къде нубове, къде ги гърмят. Кеф. Някога да. Ела ми краво. Да бе, разбира се. Ти не си добре, как няма го взема? 404 път, нали? Нали си ги взех? Аз ти казах, как няма да го взема, бе? Ти тъпи си и ти каза. И аз ще ви казах. Най-добря. Кое е най-добре? Първо шлем, обувки, панталони или честплейт? Ендерман! Не! Пети, за 405 път. 2 пъти наведнъж, бейби. Отивам се бия с тота пак. Къде си, бе? Къде си? Заживя. О, 3! Бате! Аз казах. Да, браво. Какъв ти е проблема, ма?
Бягай в езерото. Аз съм стъкливец. Да, знам, защото той не иска никога да влезе там. А сам, защото ги бои от водата, бе. О, десант! Зомби! Да, защото те са до края, не от рая. Умря ли? А, не. Yes! О! Ендерперл, ендерперл! Бате, ендерперл още веднага. Нищо. 1 час я пусна. Ама тя нали 1 час е? Още ли има? Да. Чакай малко. Лад, бъгна ми светлината. F3, кое беше я. Мече малко ти. I'll fuck you. Ooh! The hell you. Гадно зомби. Сега ще го разпукам, гледай се един момент. С някакво. Крипърс. Хало, ще си направя TNT скоро. Сега ще ми стана 10 TNT-та, нали ще обираме пирамидата. Пирамида плюс още на TNT. Равно 10 TNT. Dark hole. Deep dark hole. Трябва да си направя брадва, нали? The hell. И лопата. Много забравям да правя нещата просто. Нали ще хода в пустинята, бе? За уната пирамида. Трябва да се измъквам нещо. Трябва лопата. Не кирка. Твърде много, аз го поставях на трудно, ама не мисля, че чак толкова много. 3 ендермана, 3 неща, 3 по всичко. Зомбита. Ами това е долината на градите, какво искаш? Видя ли го? 2 пъти! 2 пъти ми мина през... Това е най-якото приключение, май. Къде тръпта пирамида са? Аз не дойдох. Зомбите имаш май меч? Лопата! Майко ти! Майко! Половин сърце! И лопата! Няма ме погребаш, няма да ме погребаш. На половин сърце съм нищо повече. И скелети, и зомбите с лопати, всичко. Всичко животи напада. О! Не, това не е истинско. Кажи ми, че съм. Боже! От тези зомбите къде ти карат да гладняваш? От тези хъск. Да, де! Това е гадното. Сега съм при тях. Има 2 зомбита, други с лопата и скелети и един крипър гръмно и тук ме преби на парчета. Зомби с... Ей, трябваше да си дадеш лопата да го вмесиш. Аре, нека бронирам да ми даде браната си. Да, знам, ама са гадни. Още повече, че ти кара да гладняваш. О, да, убих го. Ами още по-добре, защото си направя хубав фото по-скоро, а не да се разчупим на парченца. What? Стига, бе! И зомби с броня! Не, това е скелети, то са златна. Бегам, чао. Още 2 хъска. Какво се случва тук, бе? Не мислих, че ще е толкова харден. О, зомби е! Имам късмет, че е зомби! А не скелет. Ето 100% че ми даде. На харте. Поне ще ли имаш? Дай ми броня. Това по средата.
пъти експлозии. Нищо. Е златно. Няма никакво значение. Мърдай! Убийте се с зомбито, не сме. Какви проблема, грам. Не, бе, тя няма тъпата пирамида. Андезицо. Приготвим си за всеки случай една перла, да знаеш. Не съм зла. Ела, ела. Да, е двама! Нали? Не беше ли тук пирамидата, бе? О, да, натам. Искам да убия двата сендъра, обаче. Дават много хубави перли. Избухни! Карам те да избухнеш. Не избухна. Аре, беги се. Това свят е много яко. Много яко обаче, нали? Трябва да му копирам Сида. Само да ви покажа Сида, хора. Сида. Не, защо с главни бе? Сида. Еви го Сида, стопирайте си ако искате. Гръмни! Гръмни! Гръмни това изчадие от зло. Гръмни го. Зомби с железен меч! И крипри, още едно зомби. И са бързи! Нали? Искам да видя дали ще ми даде меча. Шат! Колко ле? Какво ще кажа? Така. Еми няма значение. Звучи неприятно, много е тесно. Сега ако намерим диаманти сме най-големите проти на света. Не мога повярвам, първи епизод станахме на ня. Пускам го на хард. Тук стана. Нали каза, че можеше да се намери често и в кулите отстрани? Да. Мале крипър, как ме стресна? Ама ти. Ти ми го показа. Ай, стига, бе, какво се случи тук? Ви сте пазители. Ма буквално са пазители. Знам, бе. Не, точно при лавото падаш на една почта. Точно се. Точно се падаш. Скука. Ако се намеря кон обаче. Емералд! Откъде взех предишния емералд? Странно. Да, супер, още по-хубаво. На флък. Да, бе. Нали? Честовете. Те са произволни. Това означава, че са специални. Защо? Защото са направени от света, а не от мене. Във всеки има по нещо глупаво. Честовете не съм взел. Семена, пясъци.
Ти си скучно. Пяскаш ми трябва да ти. Ами, мисля, че съм добре. 4 честа, нали? 4. Добре. Ама поне имам 2 емералда. Ако срещна вилиджър да се знам, да сте бъде. Ако бях намерил Иглу, ще ми още по-добре. Иглу! Не знаеш какво е Иглу? Ами? Има от 1.9 нагоре вече са добавили Иглута. Оф! Къщичка на ескимосите, ама такава къде няма нищо, ама ти като къща готова, имаш си печка там. Не, от сняг е направена, не е студена, има полярни мечки. Лава! Абей! Как се прави портал към Ада? Обсидиан, нали? А как се прави обсидиан? Ами? О, отиваме в Ада за часовете. Какво е това? Желязо, нали? Ами тогава? Колкото от какво се прави? Ами тогава? Ха-ха-ха! Абе! Много си зле, не си ли гледал Хевена? Маре! Никой ли не знае старомодния начин? Искате ли да видите как мен се прави портал до Ада без кирка? Искате ли да видите? Никой не знае, нали? Как? Гледай как се прави телепортал. Толкова ли си тъп? Дали ще ми стигне лапата? Би трябвало да стигне, нали? Чот на Хевена веднъж не му стигне. What? А, не! Да не си докоснала. Ей, водо, не си докоснала. Ще видиш! Това може и на телефон да се направи. Ох, ще го си метна Ендър периода с обсидиан. Ще си метна периода. Това ще видиш. От 4 нагоре ли беше? Значи са. Нали? Ето. 4 или 5 беше висок? В смисъл? Толкова ли беше висок? Чакай се. С един по-малко ли? Ма не. Ама това е... Може и това горе да се направи. Ама аз така съм го започинал, така че ще е много грозно иначе. Така ще не започна. Трябваше да го ходиш по-рано, че го направи това. Значи скоро би трябвало. Сега съм го правил и в Survival, не помниш ли? Къде бехме на едно? Може да го видиш на Power Gamer, май беше. Не помня. Ау!
Нямам пясък по мен. Толкова ли трябва е висок? Защото ще прецакам иначе. Мисля, че е толкова без да слагаш повече. Слагаш повече блокове имам предвид. Не, се стоя. Сега ще видим като го направя, нали? Да, знам. Само вече от тази страна нищо нямам и трябва да слагам. А от другата. Толкова много блокове. Според мен толкова висок трябва да е. Прав ли съм бе, толкова е. И е тук като го направя, нали? Как? Не, ето. Е така се прави. Нещо се бърка. Спокойно се бърка. Почти е готов, хора. Ей, още малко, гладен, ми е последното кожа. О, но аз имам такова. Не, да не си постъпим в това. О, последно ключе, бейби. Е, тук нали е така... Е, тук. Ако го направя, още се радвам. И след това ще направя тук някъде по-штурка. Да бе. Той може аз да си направя къща без да спа обаче. Нали? Ей, Гаст! Гаст, като го чуеш, се криеш в къщата и готово. Ако не излизаш и почваш да го биеш с лук, но там няма много чудовища, които ще ти трябва. Не, по-скоро така си трябва да се поставя. Ела да видите ефектния момент дали ще се случи. Ела. Финалният момент. Ей, сега път точно ще стане нощ, когато ми трябва най-много, нали, време. Не, няма. Еми ще, нали, има гравел тук при реките, бе. Нали имам айрон. Колко айрон? 3. Ще ми стига. Да, де. И ще ми останат рест също. Ами да, рест айрон. Ами защото забравих, че споди хлаба съм. Финални. Само трябва да го запаля след това. Да носи изглежда. Най-смешният бих на света е този. Аз мисля, че утре също ми буди. Според мен е като прилича ли си на портала? Така ли? Гледайте ми се как ще отида за града. Ей, точно сега ще се радвам, защото тогава най-много ми трябва време и това спокойствие да отида в Адан.
Пак не тъпи зомбита. Ауч! 4 зомби! Скелети. Не ми се отваря много, знаеш. Ей, точно където ще ми трябва гравила, нали? Точно къде ми е гравила. Глей, ела да видиш колко тъпо стана. Final moment. Final moment. Дали? Нали сега ще пускам чудовището да? Тогава ще я пуснем пак на края на музиката. Е, сега ще го превъртим. Така иначе я слушахме 5 пъти. Prisoner with